Здравейте, малки и големи! Аз съм Генчо Генчев, а това е Букварино. Букварино е една страхотна идея от страна на организаторите, с която искат да ангажират вниманието не само на децата, но и на цялото семейство. Защото всъщност семейството е най-здравата единица, която за жалост в последно време в България губи своята същност и едва тлее. А тази хубава идея за Букварино ще даде една голяма възможност на цялото семейство, заедно с дядото или с бабата, с майката и с бащата и с детето, да се седне на една маса, да се разгледа историята, да се разиграят картите на самата история, за да се получи един хубав кулминационен момент, в който всички ще бъдат радостни, че най-вече са на масата, защото един ден това ще бъде спомен за самото дете, а този спомен ще го връща не само към родителите и масата и семейния кът, а ще го връща и към спомена всъщност на тези герои, които са дали възможност ние да имаме спомени в момента. Да, защото в тази игра ще се уверите, че има личности, които са умрели за създаването на България, други са умрели за освобождаването, а нашата роля е да запазим България. Всъщност, може би е най-трудната ни роля, защото в този момент е много трудно да съхраним България, да не я продаваме на този или на онзи. А тази игра е една голяма възможност всички да се убедят колко ни е богата историята, защото докато не разберем, че най-голямото богатство е историята, винаги ще бъдем бедни в поминъка си. Букварино е умалително на буквар, но всъщност неговата идея е огромна. Неговата идея е да сплоти семейството, да изучи децата и да предизвика любов. Защото всички знаем, че Бог е любов, от това по-важно няма. Затова Букварино е нещо много добро и голямо.